Налагат строги мерки заради коронавируса. От понеделник затварят училища и бизнеси за 10 дни в страната. България е на трето място в света по скоростта, с която расте смъртността от COVID-19. Считам, че трябва да приложим по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Европейската агенция по лекарствата със становище за масовата вакцинация с AstraZeneca. Американският президент Джо Байден определи Владимир Путин като убиец. Руският президент му пожела здраве. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Властите налагат строги ограничения заради разпространението на COVID-19. Мерките ще важат за цялата страна. Влизат в сила от понеделник и ще важат до 31 март. Спират се присъствените учебни занятия в училищата, извънкласните занимания, посещенията в детските градини, ясли и занимални. Онлайн ще бъде обучението и във висшите училища, езиковите и образователни центрове. Затварят се всички заведения за хранене и развлечения, а в хотелите изхранването на гостите ще става по стаите. Затварят се големите търговски обекти за нехранителни стоки, като за някои услуги се прави изключение. Спират се посещенията в игрални зали и казина. Преустановяват се посещенията в фитнеси, групови занимания, басейни. Спортните мероприятия ще се провеждат без публика. До 31 март затварят кина, музеи, галерии, концерти. Забраняват се конгреси, конкурси и изложения. Няма да се допуска провеждането на тържества от частен характер на повече от 15 души. С изключение на търговище, цялата страна остава в червената зона. И днес най-високата заболеваемост е в Бургас, следват Плевен, София, Враца и Кюстендил. Това са областите с заболели над 600 на 100 000 души. България е на трето място в света по скоростта, с която расте смъртността от COVID-19. Пред нас са само Чехия и Унгария. Кривата на смъртността се покачва стръмно. За седмица ръстът е от 46%. Тези данни ни нареждат на първо място по смъртност на Балканите. Само за седмица заболеваемостта е скочила с 40%. Контрол върху епидемията, която в третата си вълна само за две седмици надмина есенните пикове. Тогава бяха необходими цели 8 седмици за това. Именно това налага въвеждането на ограничителни мерки. Те обаче ще влязат в сила след 3 дни. Видяхте, че водихме диалог с всички специалисти, когато те казаха, че сега е момента да бъдат въведени мерките, ние ги въвеждаме. Целта на мерките е контролът, който имаме към настоящия момент върху епидемията да продължи да бъде ефективен със същите резултати, които постигаме до момента. За тези две седмици смъртността е нараснала с 124%, заболеваемостта с 94%. На седмо място в света сме по нарастване на случаите, регистрирани на ден. А сме на четвърто място в Европа по интензивност на нарастване случаите на ден, след Естония, Чехия, Сърбия и Полша. Става въпрос за Европа като континент, а не като Европейски съюз. И затова беше наложително да се вземат и мерките, които бяха съобщени, без да стигаме обаче все пак до мерките, които налагат нашите съседи, без полицейски час, без ограничения на излизането от къщи, което би затруднило страшно много живота на нашите съграждани. Ситуацията в столицата е притеснителна. 2100 души достигна броят на настанените в болница. Ситуацията в София безспорно изисква налагането на по-твърди ограничителни мерки. 35% увеличение за последните 10 дни на броя на хоспитализираните хора в софийските болници, с изключително стръмен ръст през последните дни. 36% ръст на хората, които се нуждаят от интензивно лечение. Според здравния министър, недостиг на болнични легла в страната няма. Имаме усещане за повишен натиск към определени лечебни заведения в страната, но към настоящия момент това се преодолява.
Мерките се въвеждат за срок от 10 дни. Дали ще бъдат продължени, ще се реши допълнително. Много внимателно изслушах щаба и единия, и другия. Считам, че трябва да приложиме по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Има много хора, които просто се подиграват с маските. Ние винаги сме свикнали да казваме, вижте в Европа какво е. Да, вижте в Европа какво е. Там не можеш да видиш човек без маска на улицата. Изборите са обезпечени и ще протекат безопасно, обявиха здравните власти. Световната здравна организация изрази тревога от ситуацията на Балканите и Централна Европа, където се отчитат най-високите нива на смъртност и хоспитализация в света. Има ръст на заболяването дори в страни с голям процент вакцинирано население, като Сърбия, например. Според организацията, причината може да е в подхода за вакциниране първо на хора от уязвимите групи, тъй като те не са хората, които разнасят заразата. Все по-често в интензивните отделения попадат млади, активни хора, посочват от Световната здравна организация. Току-що започна пресконференцията на Европейската агенция по лекарствата, на която ще бъде представена окончателната оценка на експертите за ваксината на AstraZeneca. Много държави от Европейския съюз, сред които и България, спряха временно употребата на препарата след няколко смъртни случаи, за които за сега няма доказателства, че са свързани с ваксината. Сега с подробностите на пряката ни линия от Брюксел е Деси Апостолова. Деси, има ли вече новини? Добър ден от Брюксел. Поли, току-що започна буквално преди две минути започна пресконференцията на Европейската агенция по лекарствата. Първите думи на директора на агенцията бяха, че ваксината на AstraZeneca е сигурна и не може да се прави асоциация между нея и случаите на тромбози и смъртните случаи, за които докладваха от няколко държави. Всъщност, ако такава бъде оценката до края, това потвържда и предишната оценка на агенцията по лекарствата, която каза, че ползите от тази ваксина са много повече от страничните ефекти и от рисковете от нея, но повече подробности предстои да разберем в следващите ни емисии. Да, си оставаме в очакване, за да разберем становището на Европейската агенция по лекарствата, а по-рано днес здравният министър и премиерът коментираха, че са в очакване на становището на Европейската агенция по лекарствата и страната ни има готовност да реагира. По думите на министър Ангелов, ако становището на експертите е за прекратяване на масовата имунизация с AstraZeneca, вакцинираните у нас с първа доза не трябва да се притесняват. Чуйте го. Разрешат ли я? Имаме 100 000 на склад. Действите по вакцинационния план. Отделно чакаме още и от Pfizer, и от Moderna, така че да има от всичките ваксини за поставяне. Със сигурност ще имаме европейско решение по този въпрос или ще имаме решение на наш експертен, на експертните съвети, които са към министъра на здравеопазването по имунология, епидемиология, инфекциозни болести. Така че няма да имаме проблем с хората, нека да бъдат спокойни. Няма страх и риск за техният живот и здраве. Правителството с нови икономически мерки в подкрепа на бизнеса заради ограниченията, които влизат в сила от 22 март. От Министерството на икономиката обещаха подкрепа на всички сектори, засегнати от новия локдаун, и обясниха, че мерките вече са обсъдени с част от браншовите организации. Засегнатите бизнеси ще могат да се възползват от антикризисна мярка отново през НАП и по линия на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». По процедурата до сега бяха изплатени около 65 милиона лева. Помощта е в размер на до 20% от оборотния капитал за съответния период на миналата година. Продължава да работят и мерките 80 на 20, 60 на 40, 75 на 0 и запазиме. Пълна подкрепа за бизнеса по отношение на 10-те дни, в които ще има нови противоепидемични мерки. Подкрепата ще бъде предоставена на абсолютно всички допустими сектори, засегнати от новата заповед. Докато се чака нотификация от Европейската комисия, необходима за да заработи новата мярка, фирмите ще могат да кандидатстват и в периода на изчакване. Следващата седмица се очаква да започнат да работят и мерките по отношение на физическите лица. Там освободихме още 100 милиона ресурс. Продължават и мерките за подкрепа с гаранции на компаниите, които са засегнати от бизнеса, с 80% гаранционна схема. Всички родители, които ще ползват неплатен отпуск от 22 до 31 март, докато децата им учат
учат онлайн, могат да кандидатстват по програмата за подпомагане при дистанционно обучение, заяви социалния министър. По мярката Запазиме ще има нужда от допълнителни 7 милиона лева за периода на новото затваряне. 75% от осигурителния доход ще бъде платен за този период. Хората, които ще излязат сега в неплатена отпуска в следващите 10 дни, ще бъдат със съответно запазени осигурителни права. Мерките 60 на 40 и 80 на 20 също биха могли да бъдат ползвани там, където има частично затваряне, какъвто е случая, например, с хотелите. Трябва да изтече месец март и съответно в първите дни на месец април да се кандидатства и тогава ще могат да се изплатят средствата, да кажем в периода до 15 април средствата ще могат да бъдат изплатени. От съществуващите мерки могат да се възползват и хипермаркетите, които досега не са били затварени. Късно снощи в района на Елисейна се срути скална маса и пътят още не е отворен напълно за движение. Свлачището се намира в Искърското дефиле в участъка Своге-Ребърково. Движението в района беше пуснато преди минути. Преди месец и половина Искърското дефиле беше отново затворено за близо седмица, пак заради голямо свлачище. А вчера в района на гара Лакатник също се свлече скална маса. През целия ден край Елисейна алпинисти обезопасяваха ската и премахваха големите каменни късове. Геолози също са ангажирани на терена от областното пътно управление. Обясниха, че миналата и тази година са сложили 30 000 квадратни метра обезопасителна мрежа и превантивно се работи срещу подобни срутвания. Точно година след побоя над журналиста Слави Ангелов, той днес беше разпитан от съда. Подсъдими за физически извършители са Бисер Митрев и братята близнаци Георги и Никола Асенови. Делото следи Иво Никодимов. Пред съда Слави Ангелов разказа какво помни от вечерта на 17 март миналата година. Малко преди 21 часа вървял към дома си. Видял срещу себе си млад мъж със спортно телосложение и маска на лицето. В момента, в който се разминавахме с него, той рязко се обърна към мен, удари ме в лицето. Последния момент успях да видя само, че тази маска, която си е сложил, беше бяла маска на черепи. След удара в лицето Ангелов губи съзнание. Не помни нищо от ударите с метални тръби по цялото си тяло. Спасен е от случайно преминаващи хора. Аз когато се събудих, се задушавах от кръвта, която течеше от всякъде, от вежата ми, която беше сцепена от ударите. Имах разкъсвания в устата, много от ударите в зъбите, но носа ми беше счупен. Възстановяването отнема много време. Повече от 3 месеца Слави не излиза от дома си заради тежките травми. Пред съда журналистът разказа, че през годините е получавал много заплахи, но точно тогава не е заплашван, нито е получавал сигнали за възможна саморазправа с него. Прокурорът, съдът и адвокатът на подсъдимите братя Асенови попитаха дали е публикувал материали за хазартния конфликт между Васил Бошков и братя Найденови. Обяснявам ги, вероятно, с някакви разкрития, които има прокуратурата в това разследване във връзка с тези конфликти. Когато бяха разпространени аудиозаписите от техните разговори, те бяха публикувани в вестник 168 часа с съответните разяснения за този скандал. И също така си имах един коментар в този период, в който си спомням, че бях написал, че това е история, в която няма добра страна. И че това е, въпреки че изглежда като търговско частен спор, но в този конфликт прозират по-големи проблеми, на които може би е нормално държавата да обърне внимание. По делото са подсъдими само уличените като физически извършители на побоя на Слави Ангелов. Няма доказателства нито за мотива, нито за поръчителството на нападението. Разпитите продължават на 1 април. Стигнаха ли точката на кипение отношенията между Русия и Съединените щати? Джо Байден нарече колегата си убиец, а Путин му пожела здраве. Ето и задочно разменените реплики. You know Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. So what must he pay? The price he's going to pay, well, you'll see shortly. Какво бих му отговорил? Бих му казал: бъдете здрав. Будьте здорово. Пожелавам му здраве. Здорово. Казвам го без ирония и не на шега.
Путин каза, че Съединените щати искат да имат определени отношения с Русия, но само по въпроси, от които те имат интерес и при условия, които те определят. Но добави, че Русия може и ще отстоява собствените си интереси при условия, поставени от нея. Утре в Москва се връща руският посланник Анатолий Антонов, който ще участва в изработването на стратегия за бъдещето на руско-американските отношения. На пресконференция днес говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова каза, че Русия няма да предприема действия за влошаване на двустранни отношения в отговор на думите на президента Байден. Ето и новината, която очаквахме от Брюксел. Ваксината AstraZeneca е безопасна и ефективна. Това обяви на пресконференцията Емър Кук, директор на Европейската агенция по лекарствата. Ползите от ваксината надвишават всички възможни рискове, гласи становище от експертите. Президентът на Танзания Джон Магуфули почина след сърдечни осложнения в болница в столицата Дар ес Салам. Магуфули не се беше появявал на обществени места повече от 2 седмици и за здравето му се носеха всякакви слухове. Според опозиционни политици той е бил заразен с COVID-19 и прият в болница в Найроби, но официална информация няма. Джон Магуфули беше един от най-големите скептици в Африка по отношение на вируса. Той твърдеше, че страната му се е освободила от COVID чрез молитви. Призоваваше към терапии с билки, не въведе мерки и отхвърляше ваксините. А остров Занзибар, който е част от Танзания, се превърна за магнит за туристите. Така се разделяме. Останете с БНТ. Започва предаването още от деня. До виждане.